Хора, аз съм Тъката БГ, тук съм с Лямпича и ще играем тая шибана игра с миньоните и дай. Колко ще ради на два или? Де съм? Това пъти че батерията ще падне. Тая игра, като ме накара да играя, иначе със смъртно даже да накарат на да играя. А само да клип. Всички за моите клипове. Дай. Всеки ден ще качвам по един или два клипа, първите някакъв седмици, а след това ще почна по 2-3 клипа на седмица. И да, тук там нещо, май минах ниво и да. И да продължаваме и да, много повтаряме и да. Джели Пау, нещо си там. И така. Някакъв самолет на пръвата пътика. Малко цензура. Малко пътни ден. Дано майка ми да не гледа клиповете. Дано майка ми да не гледа клиповете с тази лъка. Ние сме на бунките за Явросне, защото Явросне, знаете къде сме на Тавросне, в двора сме и той някога ще карат някакви силни колички. Къде сме манира. Сега, ще сме намерят, не само за това. Не живя на детството. Какво прави дете? Дали ако можеш Сега се смуча, бе. И дано да не ми падне батерията. Не знам. И да. Те ядат пуканки, мъртвите гадни. Какво това, бе? Миналото силно не става човек. Сега трябва да се насветим на миньоните, как си ядат пуканки. Ето това, дами и господа, се чувата прилича на нашия приятел Иван. Да. Calling BG. Сега ще играем някакво друго ниво и аз не знам какво е то. Какво ти нещо е? Да знаете, че сте предсекам сигурно ще в началото тази игра. Не съм я играл никога преди живота ми. Защото е супер хамава. Вярно е. Съм най-много да се убия още в началото някъде. Лошо няма. Не те бутона лайк.
Да, 10 епизода, точно 10 епизода. Айде! Отиваме под водата. След това мисля да направя поредица на UFC. Ако знаете коя е тази игра, да? Емити боксери. И да. Гиваме! Искайте палец нагоре, къдера 10 точка. 10 точка, но и не искаш ли? Десь не му я караме. Колкото и да ме е опитал Subway Surf, не мога да го мина хора. Леки ще не се абонира за мен, Ще не гледам тапас. И да, това беше нас. Довиждане. Не скайте палче нагоре, абонирайте се и да, чао.